Насика копче, не знам, брои ли? Да, брои. Той не спира да взима и лапи. Не, бе. Той няма да събира кипа. Събирам 12 килоша рани вътре без проблем. Огромен! Човек ли нещо няма обара ли? И направо как свири аванса! Уха! Човек, дай насам. Аз той тръгнах така, дай насам, дай да не го... Да ми държа го, човек. Няма по течението. То сега течението му помага. Нали, какво снимаш? Филмче снимам. Къде отиваме? Ох, дано издържа тройките. Дано. Легна. Шкамя. Бах неговата ба. Станчо, пречиш така. Къде е той, бе? Айде.